Здрасти, разследващите в Лихтенщайн искат информация във връзка с доброволното предаване на Василий и за по-нататъчните действия спрямо него на местните власти. В момента се работи по запитването, беше лаконичният коментар от българската прокуратура. Потом отказаха информация за съдържащите се в искането данни. Лихтенщайн е известен със силно развитата си офшорна зона. През годините, когато Цветан Василев беше силният човек в България, медии твърдяха, че някои от най-големите дружества, свързвани с него, водят към фирми, регистрирани именно в Лихтенщайн. Българският адвокат на банкера Константин Симеонов заяви, че не разполага с информация, че клиента му е станал обект на интереси от страна на властите в Лихтенщайн. Офицери са заявили намерение да напуснат армията, след като Министерският съвет обяви, че ще се съобрази с европейска препоръка, която ще доведе до отпадане на ранното пенсиониране за военни служители на МВР и ДАНС. Добромир Видев допълва. Председателят на Легия Раковски Иван Милов. Своите рапорти за напускане състава на въоръжените сили, защото са обидени за пореден път от отношението на държавата към тях. 2012 година над 1800 офицери и сержанти напуснаха състава на въоръжените сили. Това бяха и останаха да служат. В момента, ако и тези хора напуснат въоръжените сили, да се прекъсне много тънката връзка между стари и млади. Според публикация, близо 30 офицери от армията вече са пуснали рапорти за уволнение през последните няколко дни. Но служебният министър на отбраната Велизар Шалманов успокоява, че все още няма окончателно решение по въпроса, а и че 20-те заплатени освободени при пенсиониране не трябва да отпаднат. Валентин Попов, ръководител. Да направят необходимото, защото това нещо да излезе на свет. Това с препоръките на Европейския съюз и с старческата немощ, за мен не са аргументи и оправдания. Валентин Попов прогнозира, че евентуални протести ще има след изборите. А в декларация, междувременно синдикатът на служителите в затворите в България също се обяви срещу мярката. Оттам заявиха, че искат оставката на социалния министър Йордан Христосков и се готвят за протести. България изпрати оръжие и боеприпаси на стойност близо 6 милиона лева като помощ на Ирак в борбата му срещу групировката Ислямска държава. След запитване на Българското национално радио, Министерството на отбраната оповести общото количество на оръжието от списъка, който все още не е публично достояние. Никола Владимиров. Care să furnizeze energie electrică și termică, precum și gaze naturale populației, la prețuri competitive. Transmite corespondentul nostru. Отбраната съобщи, че военната помощ вече е получена и приета от иракската страна. Става дума за 1800 броя стрелкови оръжия и близо 6 милиона броя боеприпаси, без да се уточнява точният им вид и модел. Дарението от излишни за българска